Здравейте хора, аз съм Нюбай. Познайте какво ще играем днес? Trollface Quest 13. Кажи голе. Така. И също това е втория епизод на забавни игри. 13, той ми наказа. О боже, аз това съм го играл на телефона. Да, лаги. Боже. Левел. Пуф. Ха. Добре хора. Е хубав левел. Шуко, жиголе. Така. След тоя... боже. Тия епизоди, които ги правя на вас, ви харесват. Аз ги правя, за да ви харесват на вас и разсей. Аз ги правя всъщност, защото на мен ми харесва тази игра. Защото на мен ми харесва тази игра защото ми харесва тази игра и се надявам същото и на вас да харесва тази поредица. Тук е. Някой изпуска. Жиголе. Старо е. Ето. Иначе за телефона е Trollface Quest. Жиголе. Тая игра мисля, че е също да. Ти игри Trollface много хубави. И много ми харесвам. Аз лично Trollface не ми харесва на мен. Принципно самите неща. Някой е направил игра за Trollface, който по принцип е образен на всички геймери. Ги тролва, разбира се. Жиголе. Така. Нещо много лаги. Момент само. Вече няма лаги. О боже. Бърках. Вече ги е страх. Така, да продължавам. Лагай да Trollface. Това го знам, много е яко. Чакай, какво беше? 12 и 1. И стигнахме на 13 етаж, който го нямаше. И това беше всичко този епизод.